Здравейте! Това са студени следи. Взрив на битовата престъпност или добре изпипани удари на организирани банди. Докато криминалистите разследват последните удари на криминални групи, които стрелят пред съдебната палата, влизат в трезори, нападат автомобили инкасо и изкъртват цели банкомати, тръгваме по студените следи на едни неразкрити банкови удари. На групата на Джиджи. Един от емблематичните подземни босове от близкото минало, убит през 2009. Той обаче остави организирана група свои наследници, които нанасят нови удари. Днес ще ви разкажем как криминалистите осуетяват един от планираните от него удари за 100 милиона лева, който копира почти едно към едно култовия екшен «Бандата на Оушен». Романтиката в неговия образ обаче свършва до тук. Заедно с ударните си бригади, Джиджи изправя на нокти специалистите по банкова сигурност, като блокира защитни системи, промъква се в трезори и отмъква милиони в пари, ценности и бижута. Историята на бандата на Йордан Цонков Джиджи разказва Слави Ангелов. Млади мъже, израснали в суров софийски квартал. Те не бяха добри в училище и виждаха университет само отвън. Нямаше обаче трезор, врата или каса, която да им се опъне. Те бяха люлинската банда, легендарните крадци, които направиха най-големите банкови обири в България. Техният университет беше улицата, а професорът им се казваше Йордан Цонков, по-познат в подземния свят като Джиджи. Говориме за един човек, който определено притежава така рядката карма да бъде лидер. Организацията му определено не от типични иерархичен тип, тя е подчертано лидерски тип. Всички хора, които са общували с него, първо са били доброволно при него и второ са били така очаровани и заслепени от обаянието му. Наблюдавахме групи, определени групи в София, които се занимаваха с банкови обири и късоразбивания, но ние не предполагахме за какво става въпрос. Същевременно, това, което ние сме констатирали, е, че в групата му има желязна дисциплина и случаите, към които смятаме, че групата му е съотносима, са изпипани до най-малките детайли. По принцип, тези хора, които подозирахме и следяхме, имаха пряка връзка, тъй като се срещаха непрекъснато с Джиджи и той горе-долу се явяваше като лидер на тях. За бандата на Джиджи нямаше недосегаеми. Нейни жертви стават новобогаташи, политици и дори известни мафиотски босове. Сред стотиците обрани от люлинската група апартаменти, на два пъти се оказва и този на лидера на ДПС, Ахмед Туган. Никой не е пожален. Бандата плечкосва офиси, жилища, банки. Разбиват врати, сейфове, режат метални каси. Милиони левове и десетки килограми злато внезапно сменят собственика си. Мнозина рязко обедняват, а брутният вътрешен продукт на квартал Люлин непрестанно расте. Що се отнася до случаите, които така се митологизира, той му се приписват, за съжаление няма категорични доказателства, да е той не му е повдигано обвинение. Най-спряганият случай за това е естествено от първите трезори на Биохим. На 19 февруари 2004-та едно арменско семейство, живеещо до военната академия в София, наема сейф номер 33 в обществения трезор на банка Биохим, клон Южен парк. Наследници на богата русенска фамилия, те заминават за дълго в Бразилия и оставят на съхранение в трезора всичките си ценности, включително и брачните си хълки.
Само златото в сейфа е повече от 2 кг. И това не е просто благороден метал, а стотици ювелирно изработени златни бижута от началото и средата на миналия век. Номерът на сейфа, 33, се оказва фатален за тях. Точно 33 дни по-късно бандата на Джиджи атакува трезор. Всичко говори за така една висока степен на предварителна подготовка и за познания и така за висока конспиративност при изпълнението. Джиджи работи с десетина души, които изпълняват строго определени задачи. Един следи да не се появи полиция. Втори включва тапата, с която заглушават сота. Трети разбива, четвърти кара колата. Люлинският екип постоянно се променя в зависимост от ситуацията. За определени неща му трябваха определени хора и той си ги подбираш. Това е вратата на банка Биохим, клон Южен парк, която, свързана с охранителна система с инфрачервени датчици вътре, пази парите и ценностите на повече от 1200 клиенти. Вратата от стомана и тежи десетки килограми. Може да спре хиляди крадци по света, но не и люлинската банда. Тя влиза в трезора не през вратата, а през пода. Когато охранителите отварят банката рано сутринта на 23 март 2004 година, разбити и изпразнени са общо 44 метални касетки. А сейф номер 33, със златото и парите на арменското семейство, се оказва далеч не най-ценният в трезора. Проникването в гражданския трезор не е регистрирано от сигнално-охранителната техника. Най-вероятната причина за това е маскиране на инфрачервения датчик в трезора. Това е станало последния начин. Първоначално е пробита 5 см дупка в пода на помещението, точно под инфрачервения датчик. Крадците са знаели, че той няма да сработи, защото пробиването става в мъртвата зона под устройството. Датчикът пуска два лъча, първият на метър от стената, а вторият високо горе. През направената дупка е прокаран пластмасов пояджийски телескоп. В края му обаче е била закрепена с винт алуминиева тръба, а около нея е било навито дълго руло бяла мушама, като за върха на тръбата крадците връзват въже. Тръбата се прокарва много бавно през 5 см дупка и се бута нагоре, докато стигне почти до тавана пред датчика. После, чрез издърпването на въжето, чупещата се алуминиева тръба се оплъва перпендикулярно на пластмасовия телескоп, докато застане като геобразен параван пред датчика. Мушамата се развива с лекота, благодарение на метална пръчка, залепена за края. Така датчикът е ловко прикрит и голямото пробиване на пода може да започне. С ударна бормашина, крадците, които атакуват трезора през мазето, пробиват десетки дупки в тавана във формата на кръг. Накрая притискат нагоре плочата с хидравличен крик и разкриват 40 см дупка. Достатъчно, за да се вмъкнат вътре. След като предварително са знаели точното разположение на всичко в сградата. Да, и вероятно са имали някакви карти, кадастър или планове. Когато говориме за хора от такава величина, казваме, че основното качество, което трябва да притежават, за да успеят, това е непрекъснато да се променят и непрекъснато да се образуват. Аз смятам, че той е най-ярък представител с това си качество. През годините влизаха нови, различни технически въведения и винаги е бил в пионерите на тази област. След като изпразват трезорите, хората на Джиджи изсипват по пода риванол и химически препарат за почистване. Големият им поздрав за криминалистите обаче идва с ритник на тръба за отходни води в мазето. Помещението под трезора е наводнено с фекалии. Всички следи са заличени завинаги. На следващия ден няма по-тъжни и гневни хора от тълпата клиенти пред банката. Повече от обесърчена,
33-годишна жена ще подпише същия ден декларация, че в сейфа й е имало 1 милион 916 хиляди щатски долара и 12 хиляди лева. Сейфа ползвах за съхраняване на валута от порядъка на 2 милиона щатски долара. Това са фирмени пари. Търгуваме сятки. Само аз и съпруга ми знаехме какво се държи в този сейф. Пачките бяха подредени плътно една до друга. По време на обира, крадците не просто заличават следите си, но и умишлено подхвърлят предмети, за да заблуждават разследването. По пода са пръснати кичури коса, а в един ъгъл е открита уж случайно изпусната визитна картичка от фризьорски салон в столичния квартал Люлин. Разбира се, собственичката не знае нищо. Докато криминалистите губят време по фалшива следа, бандата успява да изпере част от парите. Два дни след обира, двама млади мъже се срещат в банка в центъра на София. Единият носи 39 кг банкноти, близо 1 милион лева. А другият – заявка от финансово-брокерска къща за покупка на 500 000 евро. Касиерките в броячното забелязват, че част от банкнотите са твърде влажни и с бандероли на Билхим, клон Южен парк. Това предизвиква разследване, което обаче е неуспешно. Бандата на Джиджи работи с най-добрите и се учи от най-добрите. В средата на 90-те години в дома на единия от групата беше открита видеокасета на британската секретна разузнавателна служба Ми-6 с уроци за отваряне на сейфове и секретни брави. А бандата я продаваше на прохождащите в занаята. Говореше се, че тогава тая касета има цена, парите бяха доста за 96-та година, мисля, че се говориш за 6-700 долара. Още в първите дни след обира на Билхим става ясно, че служител от банката е включил от офиса електрическо табло в мазето под трезора, от което крадците са използвали ток, за да пробиват спор машините тавана. Това не е първият случай, в който хората на Джиджи използват вътрешен човек. Предполагахме, че има човек в банката, който да ги информира за това, което става. Въпросният служител е разследван от криминална полиция и се проваля при разпит на детектор на лъжата в Института по психология на МВР. Представихме резултатите на двама офицери от СДВР и предложихме да го притиснем още малко. Те обаче казаха, че ще чакат да влезе във връзка с хора от бандата. Но докато бандата на Джиджи легализира парите от обира, разследването научава, че общественият трезор е ползван от много интересни личности. Клиент номер 766 е бившата манекенка Йорданка Запрянова, майка на застреляния през 2005 година Константин Дишлиев, баджанак на Евелин Панев Брендо, разследван от италианските служби в операция Кокаинови крале. Тя пък беше убита през 2007 година, 48 часа преди да свидетелства в съда срещу Брендо по делото за пране на пари. В трезора сейф държи и бивш министър на промишлеността, автомобилни вносители, строителни предприемачи, обявеният за наркобос Илиан Варсанов, цирков артист от фамилията Балкански, менеджер на Лили Иванова, полицай на годината, измамници, борсови посредници. Много интересно се оказва съдържанието и титулярът на банкова касета 39 от сектор F. Жена на 21 години с 490 000 лева в сейфа. Това е Майя Стоилова, която след обира ще получи 10 години затвор за аферата Топлофикация. Нейна е скандалната фирма Шибър, която се оказа в схемата за източване на държавното дружество. Разследването на обира не дава отговор на логичния въпрос – откъде 21-годишно момиче разполага с такава сума и дали не крие в трезора пари на шефа на Топлофикация – Валентин Димитров, Топлото. Предвид на всичко, което се случи на делото срещу мен, не желая да коментирам тези пари лично мои ли са, на фирмата ми или пък на Валентин Димитров. След обира банката ме обещети, но имам с тях договор за конфиденциалност, така че не мога да ви кажа каква част от сумата ми е била. Thank you.
случка е от лято на 95-та година. Пък един младеж, тогава беше младеж, беше на 15 години, Жоро Пъпката, в последствие също застрелян, беше добър крадец и изключително безскрупулен, и излизат от тайната си квартира в Люлин и попадат на бригада на Маймонека. Търсят го заради кражба от вилата на покойника, естествено. Обграждат двамата младежи. Те са по свидетелски показания 8-9, здрави. Така, дебеловрати момчета, късо постригани, специфичната за онзи период прическа. Вследствие на което децата, вместо да се оплашат и да почнат да се молят, един я вади пушка, другия вади автомат и арестуват цялата силова бригада. Джиджи също не се подчинява на бригадите с борци и дори влиза в конфликт с брутални босове, които са замесени в серия от поръчкови убийства. Влиза силова бригада в Люлин, полицията разбира, както по филмите винаги след събитието, бяхме там, всичко беше свършило. Това, което знаем, че се е случило, влиза бригадата на един покойник също от 2001 година, Поли Пантев, застрелен в Арова. Тогава така основния му силов играч в организацията му е Евгений Женета, Гени Стефанов Маринов. Той е млад кикбоксер, надежда. Обгражда Джиджи, започва едни, така меко казано, пререкания, при които Поли и Джиджи разменят остри реплики, след което Женето отива да раздава справедливост и нанася няколко удара на Джиджи, след което Джиджи като питбул скача, хваща го, сваля го на земята, изключителна търпимост на болка, изключително самообладание, изключителен хъс, просто озверял, захапва го за гърлото и само намесата на другите силоваци там от структурата предотвратява да се случи най-лошото с Женета 10 години преди кончината му. В тия среди репутацията трудно се създава и лесно се губи. Всъщност, оказва се, че репутацията на силовите структури ВИС, СИК, Корона ИНС е нулева в софийския квартал Люлин. Това е единствената точка в страната, където борците с бухалки не успяват да пробият. Преследват някой крадец в опит да го задържат, да го респектират и да започне да работи примерно за тях. Крадец отвръща с огън. Нали, умееха да се пазят, не бягаха от конфронтация, не се пазиха от силови присъди. Дори и тази толкова дръзка и успешна банда обаче има своите провали. Година след удара Билхим, от който си тръгнаха с пари и злато за повече от 8 милиона лева, хората на Джиджи изпуснаха колосална плячка от около 100 милиона лева. Те направиха нещо, което никой преди тях не беше постигнал.
изкопаха тунел към един касов център на Обединена българска банка, но се озоваха в грешно помещение, само на метри от трезорите. Копали са го около 9 месеца. 9 месеца е копан тунела. Като по различни причини са имали изпънки, които са им пречили. Търсели са огромен крик за около 15 тона, за да могат да лесно проникване. По-лесно проникване, това ги е спряло до един момент. Но след това продължават работата, като копаят и изкарват в тръбите самите чували с пръста и с голяма част чакъл. Чувалите се подреждат с тръбата и това криело голяма опасност, тъй като тогава имаше дъждове и ако се наводни този канал, има опасност да пострадат. Дори и само методът на прокопаване на тунела от пръв поглед показва професионализъм. Според мен около до 30 метра е тунела изкопан и е направен от лица, които са запознати с минното дело. Защото са направени с платна, с подпори, точно както се строят галерии. А това не всеки човек може да го научи. Тази история се развива през лятото на 2005 година. Оскъдна информация от таен агент отвежда полицията в един банков клон до гара Искър в София. Освен съобразителност, разследващите имат известен шанс при откриването на тунела. Въпреки че се опитват да спасят богатствата от трезора, банковите служители първоначално посрещат криминалистите с силно недоверие. От началото помислиха, че е някаква шега. И техния сектор сигурност трябваше да ни окажат влияние, да ни окажат съдействие, да огледаме клона. С много разправи, едва ли не, че това било секретна тайна и така нататък, пак ни разрешиха. Забелязах едно парче балатум, което е така малко несвойствено стои. И тръгнах към него и без да искам така стъпих. И щях да пропадна, когато го отворихме и видяхме отвор с размера на около 20 см, че е направен и е тъмно и ни така лъхаше на застояло и на канализация. След като го открихме, вече се увериха, че действително има опасност за банковия клон. Близо 30-метровия тунел отвежда криминалистите до канал дълбоко под земята, през който текат отходни води. От него намират прокопан проход към паропровод. Той води до площадка с стълби, по които пък се изкачват до метална шахта на БТК. Там полицаите излизат на въздух, на повече от 60 метра от банката, от другата страна на жп линиите. По всичко личи, че и този път банковите обирджии са имали много подробна схема на подземните канали. И не само това. Самите тръби минават под самия подлез. Самите тръби ги водат към банката. И това има един вид ориентир. И все пак остава загадка. Погрешка ли люлинската група излиза в помещение до трезорите или това е бил техният план? Самото помещение е било не е с врата, ами е с решетка. Решетката е елементарна, нали? И са предполагали, че при влизане на инкасото, то се изключва алармата, за да могат да се вкарат определената сума пари или определената пратка, която е. Може би тогава ще атакуват. В първия момент, когато разбират за тунела, в ОББ изпадат в обяснима паника. Отделът по сигурността в банката в този ден има и друг много сериозен ангажимент. Рано сутринта посрещнахме на аерогарата високопоставена делегация от Националната банка на Гърция, собственик на ОББ. Настанихме ги в Гранд Хотел София. В следващите няколко дни те трябваше да се срещнат с президента, с финансовия министър и с шефа на БНБ. Определено не беше момента за тази дупка в клона ни на гара Искър.
За момента имаше доста паника, защото те не можеха да си представят, че това може да се случи на ОББ. И след като тя е доста голяма банка и с доста големи ресурси и големи... И след това, преди това е бил трезор на БНБ. Но чудеха се дали да ни разрешат да работиме, дали да не разрешат, тъй като това е техна територия. В крайна сметка, от банката решават да работят с полицията. Все пак никой не знае кога точно крадците ще атакуват трезора. И започва едно продължително и напрегнато дебнене. Денонощно няколко месеца в целия район, имахме групи за задържане, тъй като ние не знаехме дали тези хора няма да опитат въоръжен грабеж. Наблюдавахме няколко месеца секретен пост, скрити камери, всичко, което е било необходимо. Заради страх от предателство, пунктът за наблюдение е извън сградата на банката. Тъй като искахме да избегнем информацията да стигне до самите банкови служители, защото нямахме ясна представа дали нямат информатори, дали няма някой да ги предупреди, успяхме да вземем едно помещение в близост до банката и там бехме инсталирали наблюдателен пункт, който много малко хора знаех. Крадците обаче разбират за засадата. Минава почти месец, а те така и не влизат в капана, който сами изкопават на гара Искър. Тогава секретният пост е свален, а банката излива тонове бетон в тунела към трезора. Неуспехът не отказва групата на Джиджи. Те имат достатъчно самочувствие от обира на трезора Билхим, от който излизат с злато и пари за повече от 8 милиона лева. Този удар им дава самочувствие точно година по-късно да ударят клон на ProCredit Bank в Софийския квартал Младост. Този път подходът е по-брутален. За да неутрализират сота, те директно прекъсват телефоните от уличното табло на БТК. Нахлуват в банката и за минути маскират всички обемни датчици в офиса. После е лесно. Преодоляват системи, които, нали, са презентирани като с много висока надежност. Така, например, на времето си спомням, пак някакви брави бяха излезнали много рекламирани, а ги отключваха с най-обикновена заготовка, защото пластините вътре били меки. В трезора на ProCredit Bank има две малки стоманени каси, които крадците отварят с оксижен. Този път плячката е по-скромна, едва 360 000 лева. На излизане, по традиция, подготвят своя дежурен поздрав за предстоящия полицейски оглед. Лисват на пода две кофи с жълт латекс и трошат тръба за студената вода, която точно за 26 минути наводнява до тавана мазето с касите и заличава всички възможни доказателства срещу бандата. Междувременно хората на Джиджи успяват да се реваншират и на Обединена българска банка за пропуснатия удар на гара Искър. Този път обаче атакуват нейн клон в Ботевград. Защо бандата на Йордан Цонков е толкова неуловима, въпреки разкриването на обира на ОББ близо до гара Искър? Имали ли са те свой информатор в полицията? И как криминалистите са сглобявали парчетата от пъзела, който той им е оставил на всяко место престъпление? В студиото на Студени следи сега са началника на сектор грабежи в столичната дирекция на полицията Илко Илиев. Здравейте и добре дошъл. Добре. И нашия колега, журналистът Слави Ангелов. Здравей, Слави. Здравей. Изключително са дръзки обирите, които извършват тези хора.
Смятате ли, че един обикновен престъпник може да измисли такава перфектна схема? Тези хора доста време отделят да разузнаят самия обект и да го разработят, така да се каже. Тоест, те не разработват един начин, те разработват два или три начина. И накрая избират, който е най-лесно съществими. Последните няколко години при такива грабежи, говоря предимно за грабежи, но и при кражби, нали, от трезори се отнемат милиони. А колко време отнема една такава подготовка? Те не се свенат да вложат преди това 100-200 хиляди, ако трябва, в техника и дори и в хора да вложат средства. Те са абсолютно в течение на най-новата техника. Говориме за охранителна и взимат, което излезе всичко най-ново на пазара, те са в течение на него и го съответно го разработват, как може да го преодолеят. Купуват ли си хора в полицията? Ми може и това да правят, не го изключвам. Нямам такива данни, но може и това да правят. Има ли са свои хора, Слави, в полицията? Хора от групата на Джиджи или самия той? Аз съм разговарял с много служители от полицията, най-вече с хора, които са работили в сектора кражби в миналото, в периода, в който стават тези банкови обири. И не един от тях ми е казвал, съмнявали са се, че е имал техен колега, който по някакъв начин им е помагал. И има разни странности, които се виждат, както вникнеш едно следствено дело и влезеш в детайлите. Виждаш как, примерно, тя ги хващат малко преди обира, но просто с някакви инструменти, които използват, които им ги връщат веднага след това. Има случаи, доколкото си спомням, на две местопрестъпления беше откривано ДНК от Йордан Цонков Джиджи. Доколкото аз знам, въобще не е лежал след 89-та година в затвора. Въпреки доказателствата? Това създава някои съмнения, въпреки че точно тази порода хора не допуска каквито и да било взаимоотношения с служители на МВР. Просто за тях въпрос на чест е да не общуват по никакъв начин с тях. Mm-hmm. Както така съм чул, в Люлин трудно може да намериш човек, който да ти дава информация. Все още няма отговор на въпроса кой поиска да завладее териториите на Йордан Цонков и кой поръча неговата екзекуция. Слави Ангелов продължава историята. Главна счетоводителка съм в частна фирма в Ботевград и отговарям за служебния сейф в ОББ, който е с номер 54М. В работно време отидох до офиса на банката, извадих от сейфа 500 000 лева, разпределени в пликове, и ги занесох в съседния банков салон. Там ги внесох по сметка на фирмата. Тази обикновена жена от Ботевград е вероятно единствената, която успява да прецака люлинската банда. Благодарение на нея, когато атакуват сейфовете на ОББ на 8 февруари 2005 година, те излизат от сградата с 500 000 лева по-малко. И все пак, плячката от 17 кг злато и около 2 милиона лева в пари не са за подценяване. В зимната вечер хората на Джиджи първо прекъсват комуникациите в охранителната фирма, с която е свързан сотът на банката. После задействат на два пъти алармата, за да видят как действат частните охранители, след което атакуват ОББ през задния вход за персонала. Ето какво се случва в трезора според данните от охранителната система. Точно в 21 часа и 34 минути крадците включват тъй наречената тапа, с която заглушават радиовълните на сота и разбиват със щанга задната врата. Магнитният контакт под бравата регистрира влизането. След 5 секунди обемният датчик номер 2015 над служебния вход записа в компютъра на влизане в пространството му, но охранителите в центъра нямаше как да разберат това, защото сигналът към тях беше заглушен. След още 15 секунди обемният датчик номер 2007 в другия край на коридора също регистрира движение. Междувременно крадците вдигнаха с пръчка към тавана камерата към задния вход и тя засне само няколко неясни силуета. 20 секунди след навлизането в банката магнитният контакт на врата номер 106 отчете в компютъра отваряне. След още 4 секунди и обемният датчик в помещението регистрира влизане на крадците вътре. Той обаче мигновено беше облепен в тиксо, както и останалите преди това.
този момент от навлизането на групата в банката бяха минали точно 44 секунди. Камерите и датчиците бяха елиминирани и заглушаващото устройство можеше да бъде изключено. Идваше ред на сейфовете в гражданския трезор. С обикновена штанга са изкъртани вратичките на общо 60 банкови касети. В турбите са натъпкани 535 000 лева, 491 000 долара, 361 000 евро и 17 кг златни накити. Всичко за почти 2,5 милиона лева според фиксингите към момента на кражбата. След този обир, за първи път полицията има конкретни заподозрения от групата на Джиджи, но и това се оказва крайно недостатъчно за съдебно дело. Както обикновено, разследването срещу бандата се записва в официалната статистика в графата «Неизвестен извършител». Междувременно хората на Джиджи се замесват в много по-тежки престъпления, които скоро изправят срещу тях врагове, готови на всичко. Крадците стават по принцип за всичко. Те могат да извършват и отвличания, могат да извършват и убийства. Доказателството за многофункционалността на обирджиите идва на 18 април 2003 година, когато бронирания мерцедес на Иван Тодоров доктора е взривен в движение пред полиграфическия комбинат в София. Доктора оцелява, защото в последния момент сяда зад волана, а шофьорът му на седалката до него. Точно под нея двама млади мъже, близки до наркобоса Таки, залагат мощна бомба, направена от 2 400-грамови пресовки тротил. Адската машина, според оперативна информация на МВР, е сглобена точно от Йордан Цонков Джиджи. Тя обаче разкъсва смъртоносно шофьора на доктора, а не обществено неизвестния до този момент Иван Тодоров. Само дни по-късно доктора ще бъде обявен за могъщ международен контрабандист. В куфърчето му в багажника на Мерцедес се намират снимки на висши държавни служители с мафиоти на яхтата му в Монако. Бомбата, направена от Джиджи, не постига целта, но услуга за друг близък приятел вкарва люлинския бос и в престъпна схема с отвличане, която завършва с убийство. Повечето от тези хора са израснали заедно, от деца са заедно. Поредният пример за люлинската взаимопомощ идва през септември 2008 година. Тогава, два дни преди да се яви в съда, за да свидетелства срещу убиеца на баща си, Киро Цигането от квартал Люлин беше извикан от познати пред входа на панелния си блок и светкавично отвлечен. Той не можа да се яви на делото, защото според полицията още същия ден беше ликвидиран в безлюдна местност край София от хора на Джиджи. Човекът, срещу когото трябваше да даде показания, беше много близък на лидера на крадците. А за да изглежда случката като обичайните за този период отвличания, похитителите започнаха преговори с майката на цигането. И дори успяха да вземат 100 000 лева откуп за живота на вече мъртвия младеж. Преговорите водеше кокаиновия наркоман Пламен Куцаров. Само няколко месеца по-късно той беше убит в един и същи ден с Йордан Цонков Джиджи. В последния ден от живота на Йордан Цонков не е установено нищо необичайно и различно от нормалния му начин на живот и от обкръжението му лица, с които обикновено се среща. Както и в службите на Министерство на вътрешните работи не са получавани сигнали за заплахи по отношение на живота на Йордан Цонков. Заплахи няма, но има хора, които искат Джиджи мъртъв с цената на всичко. И те наемат други да изпълнят поръчката. Значи причината за убийството, според мен, е изцяло обективна. Дойде ново време и хора като него останаха в миналото. Едно голямо съвпадение може да се окаже ключът към разкриването на тази малко неочаквана екзекуция. На 22 януари 2009 година, докато Джиджи се занимава с гаджето си, ученичката Теодора, по-голяма само с 2 години от сина му, неговият приятел Пламен Куцаров е задържан в ГДБОП във връзка с отвличането на Киро Цигането.
Срещу него има преки доказателства. Подслушван е телефонът, от който той има глупостта да преговаря за живота на вече убития мъж. След обед закарват Куцаров за разпит на детектор на лъжата в Института по психология на МВР. При вечер, когато Джиджи се осамотява с приятелката си в апартамент, който е купил на времето от висаджийския бос Мето Илиенски, антимафиоти качват в микробус Куцаров пред института, за да го върнат в ГДБОП. Той обаче не стига жив до сградата на булевард Черни връх. Внезапно издъхва от задушаване, както е застанал между двама штурмоваци на задната седалка. Умира от така наречената позиционна асфикция. Приведен с главата напред и белезници, закопчани на ръцете зад гърба му. 4 часа по-късно, мъж с калашников в ръка, причаква Джиджи пред входа на приятелката му Теодора. В уличката пред блока виждат препречен през плотното за движение лек автомобил, от който видно може да се направи извода, че се ползва за тампониране. Наемниците са направили капан на люлинския крадец, а той в първия момент не забелязва клопката. Цонков спира, повежда кратък разговор с приятелката си по отношение на това дали тя иска да измине 20 метра пеша до входа или той да заобиколи през съседни преки, за да остави пред самия вход. В същото време нещата се развиват светкавично и почти едновременно. Както е спрян сребристия мерцедес на Джиджи, убиецът с автомата го атакува от неговата страна. Цонков усеща нещо неестествено. С едната си ръка натиска спътничката си към пола на автомобила. В същото време се чуват изстрели. Той дава газ, удря паркирания автомобил, препречения през улицата автомобил, последствие се удря в стълб. Инстинктивната му реакция е да легне върху приятелката си. И така може да се каже, че и тя живее втория живот благодарение на тази негова реакция. И така беше спасил с тялото си. Колата, управлявана от Цонков, се обръща като ляга на лявата си страна. Стрелбата продължава. Извършителят се оттегля. Романтиката на престъпния свят в годините на прехода остава в историята. Идва епохата на прагматизма. И това е. Стигаме до там, че всяко време, всяка епоха си има своите герои, респективно своите злодеи. На 23 януари 2009 година патоанатомите преброяват общо 24 наранявания по тялото на Йордан Цонков Джиджи. От трупа му са извадени 8 куршума. Два от тях се забиват в сърцето му, точно 30 дни преди да навърши 45 години. На следващата сутрин Люлин вече е различен. Господин Илиев, вие работихте преди това в сектора убийства в столичната полиция. Имате ли своите съмнения и своите версии? Кой уби Джиджи? Кой е неговия наследник? Има един човек, който така се откроява като стратег, който е така се отличава от тях като интелект и който е всичките такива последни, в последните години по-големи удари. Може би той е, дето се казва, инженер. И чертая тактиката как да бъдат извършени. Можете ли да разкриете неговата самоличност? Той известен ли е сред криминалните среди? Сред криминалните може би известен, не на всички, но така като гледам до този момент успял да запази отчасти своята анонимност, но не е пред нас естествено. Знаеме го и той също знае, че го знаем и го наблюдаваме. Стеснявате кръга около него, така ли? Ми стараем се, да. В същото време обаче няма как да не отбележим, че
грабежите и обирите в последно време, особено в София, стават все по-дръзки? Ми стават. Те са много компоненти, които влияят върху увеличаването на, особено и на така битовата престъпност, защото икономическата криза изиграва голяма роля. Смея да кажа, че тук в края на миналата година имаше два неуспешни опита. Един за грабеж, един за кражба от трезори. Точно това се дължи на по-сериозните мерки, които взеха банките за сигурност. Това, на това се дължи. Така че ето вече наблюдаваме, че има и неуспешни опити. По принцип, точно това, че банките нямаха никакво желание да отделят средства за защита, тъй като един датчик струва примерно $20. Това беше причина за първите големи обири на трезори. Например, този трезор, който е бил химия, трябва да бъде куп на пенсионираните офицери от строителни войски. Той е просто един придатък към един жилищен блок. Как да не го обереш това нещо, което просто не е направено за банка? Значи кражбите ние си ги представяме по някакъв много такъв елементарен начин. Там нещата са много интересни. Значи не винаги, примерно Джиджи, успява в един момент да отваря някакви каси, които сега не мога да сета, как се казваха, но някакви нови супермодерни каси. Какво прави той? Това го научава обкръжението и него го наемат да отвори врата срещу примерно сума от 3000 лева. Те не знаят в този апартамент какво ще има. Може да има 1000 лева. Те отиват, Джиджи ги държи на долната площадка, за да не виждат какво прави. Той отваря вратата, пуска ги да влязат и взима 3000 лева. Те влизат вътре, може да намерят 1000 лева. И тук са с 2000 лева назад. Обаче може да намерят 30 000 лева. Да. Това са просто страшно интересни хора. Аз колкото повече задълбава в тази история, толкова просто се удивявах какъв интересен е този свят. Но... И в крайна сметка те наистина се замесват в много други престъпления, много по-тежки, отвличания, убийства и мисля, че там се корени и причината за убийството на Джиджи последствия. Господин Илиев, освен че се учат от чуждия опит, очевидно не са толкова затворени в рамките на София, в рамките на страната. Имате ли своите подозрения, че тази група действа и в Европа? Не, разбира се. Даже доколкото знам, така съм чувал, че в Европа има много по-лесно. Работите ли с чуждите служби? Има ли вероятност някои от тези крадци, които вие търсите тук в България, да могат да бъдат заловени? Когато имаме изпреварваща информация, винаги уведомяваме партньорските служби. Там поне като ги хванат, знаят, че не могат да се оправят лесно и си лежат сериозно. Ето сега последния ни пример е Йоско Йосифов, който тук е замесен без доказателства в страшно много убийства, но е на свобода, избяга, хванаха го в Гърция. Между другото го намериха в него техника, която подсказва, че може би целта на пребиваването му там, освен да се крие, точно се занимава с обири, защото имаше заглушителни устройства. Той беше осъден за 3 дни на 3 години затвор за незаконно оръжие. А въобще не говорим, ако го разследва за такива обвинения, по които работеха по него тук. Благодаря ви за този разговор в студиото на Студени следи. Ние всъщност оставаме на същата тема, защото един обир на банка в Германия удивително много прилича на начина, по който хората от люлинската банда са прониквали в трезорите у нас. Пожар, който да заличи следите. Педантично прокопан тунел. Не ви ли прилича на всичко видяно до тук? Не случайно криминалистите подхвърлят, че нищо чудно в тази банда да има български играчи. Невена Бонева и Мартин Гицов разказват мръсната германска приказка. С каквито и сложни криминални сюжети да ни смайват холивудските продукции, животът редовно опровергава фразата като на филм. Такъв е и банковият обир в заможния берлински квартал Штеглиц от януари 2013. Ударът е извършен на 13 срещу понеделник. Обран е трезорът с лични сейфове в клон на Берлинер Фолксбанк, като до него престъпниците достигат по специално прокопан тунел с начална точка близък гараж. За да скрият следите си, когато си тръгват, те предизвикват пожар. Какъв екшен се е разиграл, обаче става ясно постепенно на следващия ден. Сутринта в 6 часа е повика на пожарната, защото е имало пожар. Когато потушават пожара, установяват, че в банковия клон е прокопан тунел. Когато проходът става достъпен, полицията е удивена от мащабните усилия, плод на които става успешния удар.
Тунелът изглежда по един и същи начин. От началото му в гаража до края в банката. Изграден е много професионално, обезопасен и вентилиран. Крадците са помислили за всичко. За начинанието престъпниците са взели под наем гараж. Проходът започва с детелинообразен отвор в бетонната стена. Дължината му е цели 45 метра. Очевидно за прокопаването е използвана тежка техника. Въпреки това никой не е чул шума. Другото предизвикателство е било изнасянето на изкопаната земна маса. Знаем, че гаражът е нает от заподозрените преди по-малко от година. Трябвало е да преодолеят бетонни стени. Затова предполагаме, че работата е продължила седмици, дори месеци. Тунелът е отлично укрепен с дървени подпори. Използвани са около 1000 ъглови елемента. Това и е една от следите, по които се движи разследването, да се установи откъде са закупени този вид специфични материали. Още в първите дни полицията е залята с сигнали на граждани за непознати, които са виждани често около гаража. По информация на свидетели е съставен портрет на един от предполагаемите извършители, набит мъж между 30 и 40 години. Няколко свидетели са виждали този човек неколкократно пред гаража. Когато фотороботът беше готов, те казаха, че приликата е голяма, почти като снимка. Установено е още, че гаражът е нает с фалшива холандска лична карта от младеж на около 20 години, с кафява коса и очила, който говорил немски с чущ акцент. Колко са извършителите не е ясно. Има обаче подозрения за вътрешен човек в банката. Касетките в трезора са 1600 на брой. От тях само около половината са били заети. Крадците отварят 309, от които 294 са били пълни. Попадение 95% при положение, че отвън по нищо не личи кой сейф е празен и кой не. Колко точно е плячката също не е ясно. Съобщава се за поне 10 милиона евро. Така или иначе, съдържанието на сейфовете е било известно само на клиентите. Обирът в Щеглиц напомня за друг удар в Берлин от юли 2008. Тогава мишената са личните сейфове в клон на Комерцбанк на търговската улица Курфюрстендам. Престъпниците, вероятно четирима, използват, че в района има строеж. През мазетата на съседна до банката сграда прокопават проход с машини, но шумът не предизвиква подозренията на обитателите. Обирът продължава цели 15 часа. През това време се активира и алармата, но крадците се измъкват успешно с милиони в пари и скъпоценности. Историите за банковите обири често се превръщат във филмови сценарии, които печелят Оскари. Банковите обирджии в истинския живот обаче са винаги на тъмно. Заради тяхната изобретателност, те са рядко подценявани като противници дори от криминалистите. Не можем да затворим тези досиета, защото те се дописват и днес. Друго престъпление кара една майка отчаяно да търси помощ, за да открие детето си вече 11-та година. Безследно изчезнала, отвлечена или убита е деси. Търси се. Това е краткият отговор на разследващите. Зад него обаче се крият мъката и страданието на една жена, която се нуждае от отговори. Чух с нея на неделята. Това беше 21 юли на 2002 година. Вторник сутринта ме събуди моят телефон. Брат ми се обади от България. По най-бързия начин се ела, защото детето го няма. Викам, как го няма, бе, батко? Детето го няма. И след това вече си помислих, че има нещо наредно. Милен ми казва, вика, знаеш ли, че те има един приятел. Казва се Божидар. Този специален случай, още в самото начало, е бил доста комплициран. Начинът на подаване на съобщението за изчезването и по всичките действия, които са станали в близките часове и дни в последствие. Вие сте обвиняем за нейното отвличане. Да. Знам. Има доказателства, че наистина вие сте бил последния, който бил с нея. Какво стана? За какво си говорихте в тази нощ? Имаше ли скандал между вас? Защо заподозреният за изчезването на Деси е все още на свобода?
и как с помощта на свои близки той успява да прикрие следите си, очаквайте следващата неделя. До тогава се разделяме. Благодарим ви за десетките отзиви, писма и коментари, които ни карат да продължаваме да задаваме въпроси. За истината и справедливостта. Довиждане и останете с БНТ.